Много обичам България. Обичам си държавата. Искам да е хубаво, да ни е подредено, да ни е уредено, да ни е чисто, защото моят дом е такъв. Живея в а, хубав дом, имам си всичко, кое, от което мога да имам нужда. Обаче, не искам да мисля само за, за, за себе си, само защото на мен ми е готино ну и дай да не се занимавам и да не се интересувам с, с нищо. Не, обаче, трябва да си признаем, че просто ние като народ не сме. Най-ангажираните, не сме най-образованите и това българско гостоприемство. Не е еми, е То наистина, нали? Като си гледаш туристическия продукт, щом българите предпочитат да отиват при гърците, защото се отнасят добре с тях, ми малко трябва да се позамислим къде бъркаме. Да, и баба ми и дядо ми, когато бях а, малка и в училище, много ни говориха България, че е велик народ и ние сме дали най-най-великите. Аз живеех в идеята, че България е много велика и ние сме наистина най-яките, обаче просто нали, така ни се е случило, турското робство е виновно и после нали, не знам какво друго е виновно, все нещо е виновно. Обаче ние всъщност сме много яки, обаче ние не сме много яки. Ние не сме много ангажирани, ние не сме много любезни, ние не се замисляме за неща отвъд нашия личен свят. Масово, групово, нали, има единици, има хора, но генерално не ни е това вайбът. Знаеш ли каква фантастична карта видях в интернет? Отчитам, че това може да звучи като спекулация, затова си служете една въпросителна на това твърдение, защото нали, не е абсолютно проверено от моя страна, просто беше картинка в фида ми във фейсбук, но нещо фантастично. Карта в Европа, с всяка страна на нея и съответно процент от населението, което си мисли, че Нацията му е по-силна, по-важна и по-съществена и с повече а, историческо значение, superior на английски, mm -hmm. от останалите нации на континента. Знаеш ли процентът в кои три държави беше най-голям? Предположи. Ами... Мисля, че ние си мислим. Добре, С... едно. С... Кои ще са вторите и третите? Ние не, не си мислихме, че сме най-най-най. Най най Това е образно казано. А да говориш си мисли, на че си най най а, за континента Европа ли се? Европа. Ами, кои друго ще си го. Айде, Евразия, да съм малко да уточня. Добре, е... Аз си мисля, че сърбите си мисля, че са Те не са в Европейския съюз, ама нали? Много добро предположение. Интересно, нашия процент беше по-голям от техния. Чудо те навсякъде, като ти сърби, Сърбина, всякъде, я волим Сърбия. И изобщо с... много си се обичат. Да, тежки шовинисти. Да. То, тяхното не е любовка. Като Добре, не, кажи ми кои са. Поне по тази карта, пак казвам, че М -м. това може да е спекулация, бяха българите, гърците, руснаците. Е, да, да, руснаците, ясно. Има логика. Да, да, Има е, много сериозна логика да, да, в това да. нещо. И не искам в никакъв случай да насаждам някакъв национален нихилизъм в моята аудитория. Напротив, както отново ще цитирам uh, Георги Господинов, защото за мен това е един от най-будните ни съвременици. Mm. Той как казва, пред това да се гордея, че съм българин, предпочитам спокойствието да съм българин. Mm. И ние от тази пуста гордост забравяме да сме проактивни, забравяме да си вършим работата като граждани. Mm. Това не ти помага човек, че се биеш по а, гърдите, нали, че си изкарал 5 века робство. Не ти дори не си го изкарал ти. Това са твоите предци. И знаеш ли какво? Вечно чакаме някой да дойде и да ни оправи. И толкова много нали, адекватни хора срещам в интернет или в твитър, чета им позициите и си казваме, ето да, наистина, те коментират и казват защо направиха това? А трябваше да е това и това. И аз съм съгласна, че е да бъде това и това. Обаче, нали, ние стоим и коментираме, но сме далеч. Кой търси да е част от решаването на проблема? А, много повече хора седят и чакат нещо да се случи и после да го коментират. И просто, нали, няма, няма хора. Бързо прекъсване на разговора ми с Андрея Банда Банда, приятели да ви замоля да ви напомня, ако искате това нещо да продължава да се развива, да ми ударите един абонамент на канала, да ми ударите една камбанка и да гледате винаги в първата ви ваша възможност епизодите. Така те ще могат да бъдат препоръчани на много повече хора и много повече зрители в YouTube. Благодаря ви, този канал е мой, но той е за вас. И да избереш да си част от Политиката, то е въпрос на жертва. Първо, нали, ако си а, с чисто сърце и искрено желание да правиш и да променяш нещо, ти ще бъдеш мачкан, плют, а, обиждан, семейството ти ще бъде разкъсвано, за теб ще има всякакъв вид атаки. И на всичкото отгоре, нали, примерно, да кажем. Има някои позиции, които са важни, но дори не са добре платени. Дали, и като се замисля, моят приятел или някой от моето обкръжение, когато му се предложи някакъв, да се включи по някакъв начин, това е огромна саможертва. Защото, дали ти... Не, не, плаща се цена. Да, плаща плаща се цена и... и колко хора са склонни да платят цената. Ми. Николко. Как, как, да съ, как да съберат, нали, да кажем, имаме доверие в а, някаква група хора, и те са една такава група хора, но за да се получат нещата, които трябва да се получат, то ти трябва много повече. Ти трябва да смениш много, да сложиш някакви адекватни хора на някакви позиции. Те, ако не ти стигнат адекватните хора, ако няма достатъчно адекватни хора, които искат да се в. в, в, в Включат в тази битка, какво правиш? Нищо. Някакви, взимаш някакви компромисни. Много по-голяма организация трябва на добрите сили, ако могат така да се изразя. Въпреки, че трябва да разделяме толкова биполярно света, той не е черен и със сигурност, но да кажем, има някакви морални ценности, към които аз се придържам и смятам, че хората, които се придържат към същите морални ценности, са в мои очи добри. Да, точно. Съгласна съм. Не, не, общо, взето аз се дразна чак, че не можем да намерим някакъв момент, в който пък да не сме на, на едно мнение. Мен ми е интересно как се умяваш да разделиш раз, развлекателното от това, което си говорим в момента и как, как ги балансираш. Защото аз по едно време изплисках легена и нямаше никаква развлекателност в мен. Или по-скоро беше през призмата на сатирата. Но, но е някакси трудно да мога да издържа да не говоря само за това. Защото мен това ме вълнува. И това ми е като кауза в живота. Ами аз нямам... Аз откровенно... Си признавам, че се опитвам да разбирам нещата, опитвам се да следя и да се интересувам, но на този етап в живота си аз не мисля, че имам капацитета да а, давам оценка и да анализирам толкова много ситуации и неща, които се случват. Мисля, че ти го имаш. И затова аз мога в някои теми да се включвам, но не ми е толкова така обширна експертизата и разбирането. И винаги подхождам с споделянето, че хора това го видях и много ме ядоса или много ме зарадва, или, нали, но това е моята гледна точка. Но то при теб е и сладко, защото си жена, разбираш ли. Има го, да. Попазя аз съм момиченце те. и смысла... нали, аз сега като има избори, ще си направя с кой аутфит да отида да гласувам. Велико, велико. Аз, аз ако си го направя това <laughs> нещо, ще кажа какъв това е. Да, но много е важно да се, да се балансира. И Значи, Сибина Григорова, която е журналист, който ужасно много харесвам, ми беше казала, ви сега, ти след направи интервю с Васил Тързиев, това и онова вече малко по-сериозна си и отиваш на по-друго ниво. Няма да правиш такива и такива, такова и такова съдържание. И аз казвам, не, аз ще продължа да си правя смешните и забавните и момичешките неща, защото Uh, всъщност нали иначе, ще се превърна в един профил, който ще го следват само хора, които се интересуват от uh, сериозно съдържание, които така или иначе то достига до тях. Аз ще продължа да съм си себе си и да си говоря за нещата, които ме е, забавляват, защото дали, трябва хората, които не, се, не търсят сериозното съдържание и между забавното да го намират. Да бе, и то съзряването не става, а бе, давай тук сега вече си голям. Mm. То става лека полека в живота на човек и, и трябва да минат някакви етапи. Очевидно ти си ги минала твоите вече. Ти винаги ли си бил толкова ангажиран? От малък ли си се интересува? Абсолютно. Okay. Да, дойде и между другото, от пет години правя видеа в интернет и в YouTube може да се видят и от първите ми видеа как абе, всяко пето, шесто или седмо е нещо ангажирано за това, което е тук. Но разбира се, когато а, позицията им беше по-ясна относно война в Украина, относно вакцинация и нямаше как да не дойдат хората, които да кажат а, ето го, той сега се сети. Не бе, брат. Пусни си три години назад. Аз съм си говорил същите неща. Но да, това е един такъв слой от населението, което не вярва, че може в този живот нещата да се правят за някаква висша цел, кауза, мечта. Да, вечно трябва а, да си платен, да... Аз това се и замислих. Сигурно има някой от тези, които ние... Не знам да е. Може просто Всъщност, ти когато нападаш хора в интернет, проектираш собствените си страхове върху тях. И много често, когато а, ти кажат, че си платен или платена, какво е? Той знае, че всъщност той би бил платен на твое място. И той би взел едни пари. Чувала, чувала съм я тази логика, да.